Мила Цвети, кураж! От името на цялата група Дунав от Дюселдорф, Германия и от мен Ирина ти изпращаме силни прегръдки и много любов. С теб сме! Скъпа Цвети, пожелаваме ти бързо оздравяване. Много поздрави и целувки от Гайтани Бордо. Скъпа Цвети, много сърдечни поздрави от бреговете на ветровита Дания. От мен, Надя и цялата танцова група Дюман от Копенхаген ти пожелаваме много кураж. Ние сме с теб. Мила Цвети, аз и моите бели рози те прегръщаме силно и ти пожелаваме скорошно оздравяване. Мила Цвети, бъди силна, с теб сме. Прегръдки от Ихаос, Норвегия. Мила Цвети, ние от всички от фолклорна работилница Ритмика ти пожелаваме много скорошно оздравяване. Не си сама. Ние всички ще се молим за теб и за твоето здраве. Ще покажем своята обич и благодарност към теб, както ти си го правил през всички тези години за всички нас. Приеми огромната ни прегръдка, която дано те стопли, както мен топли сега българското слънце. Успех, Цвети! Не си сама! Скъпа Цвети, кураж! С теб сме, прегръщаме те С много любов и бързо оздравяване от българска роза Ница! Обичаме те! Цвети Радева, ти си силен човек. Работата те чака. А всички ние имаме нужда от теб. Обичаме те! Мила Цвети, твоето предаване и ти ще глътка въздух за всички групи от чужбина. Затова оздравявай бързо и се връщай в ефир. Стискаме палци и ти желаем много успех. С теб сме! Скъпа Цвети, предполагам всеки от нас ти пожелава да бъдеш силна, да имаш кураж. Пожелавам ти го и аз. Да, това е вярно, трябва да бъде така. Вярвам, че може и ще бъде. Моля се за теб от сърце. Надявам се скоро да се възстановиш по бързия и лек начин и да има един добър и прекрасен развой за всички нас. Както обичам да казвам, ти си част от фолклора и фолклорът е част от теб. Сърдечни поздрави от Кипър, Теодосий. Кураж, Цвети! Поздрави от ранени моми и Германия! Мила Цвети, ти си борец, затова ти желаем сила, несъкрушима, като корените на старите български земи. Желаем ти здраве, желаем ти вдъхновение, желаем ти светлина, желаем ти любов, безкрайна, вселенска и закрилеща. И благословена да си и да те води тази благословия в пътя ти, в борбата ти. Ти не си сама, Цвети. Ние сме с теб. Българско училище азбуки с моята българска бродирана риза, аз, Моли и ансамбъл Лев. Напред! Мила Цвети, българска розопалма на Майорка, ти пращаме нашата любов и подкрепа. Скъпа наша Цвети! Бъди силна, много позитивна и слънчева. Всички изворчета и ние двете с Жени сме силно за теб. Прегръщаме те и много те обичаме. Целуваме и те обичаме. И чак да забравя. Оправяй се бързо, защото нали знаеш. Чакаме те на събора. На къде? Какъв събор без Цвети?